Поздрав от Илия, от Франция. Аман, аманов, лей, лейл. Илия наказателят, тари, бари, Франция пенела. Най-курвари по принцип, соске бутман гела е Таня. Обаче ако се наложи, качел курвари, калел тумаре румнен, пенелка изпиринел, тумаре банкоматя. Направо камерен туменге, бокатар душмани, макерен бутла и фора, те намарав тумен, капагав тумаро шеро. Вали гарвина Илия, отново му върви, каперава в тумен пенела, о наказатели. Къде сте бе, мишки, къде сте бе, биячи? Само на лайфове се каните, километри далече, правят се, че ги няма. Пред мен майко бе, кушен со манген мени пена. Една минута ми трябва да ви видя аз главата. ще давам, аз заклевам се душмани, макерен бутла и фора, коркоро, каперава в тумен, ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите, пенела, о Илия наказателя. Шанес, сони интересуван, Консан мъж, консан, керав манге соманга. каника старчи дарав, ще ви бия. Наляво, надясно, джанка на каперава. Шматките си лаят, а кервана си върви. Мишки пенела, О Илия